От години насам семейство Шопови живеят разделени в отделни къщи. Повод за това са непрестанните конфликти помежду им, породени от болезнената ревност на Мария и едногодишната извънбрачна връзка на Стоян. Те влязоха в къщата, за да разберат могат ли някога да живеят в хармония заедно, но научиха истини, от които боли. Пред детектора на лъжата Стоян направи признания за отношенията с любовницата си Магдалена, които шокираха Мария. Добре, че ска истината. Аз я знаех така или иначе. Просто исках и от твоите уши, от твоите уста да го чуя. Цяла България да разбере, включително и приятелката ти Магдалена, и тя да разбере, за да си какво става, просто всички останали да се убедат за какво става. Просто. Така че... Добре, аз съм най-черният от тебе. Глупака ли си ти аз? Чум са прибира, той тотално. Че ми баламо са глата, че изменеш, ще вземе тук. Ай, си ти тук, бе, ти пък... Много зле си позволяваш, ми се строя. То ангел, ама чак пък да съм толкова с голям ангел и той да търпе ти. Ще да вземем да си вземем едно жилище, да вземем при нас да живеем в темата. А, не щеш ли? Те искаш, нали, ма няма стане. Е уж черната Мария, то спя. Добре, бе, престани, бе, дай се ръка ти остават по наирите. Много да престани. Няма колко вече. Аз отдавам само за това. Час. Мога остава с тебе? Аз ще дочарам да оставаш те. Не, ще остава с тебе. Ти имаш шанс да бъдеш с мене. Въпреки всичко пак се върна. Нищо явно те влече. Та влече е окей, бе. Ма аз към да бъде с тебе, аз съм влязал с тебе. Влязал с тебе в тупа. Но като си влязал с мене, да, ти си влязал с мене, защото си да искаш с нея, не мога да влезеш, разбираш ли? Аз съм човека. Аз се казвам Мария Шопова, не се казва тя. Разбираш ли? И зато и влиза, бе. Обаче, въпреки всичко... Но ти не знаеш, че... Слушай сега, няма ти не знаеш, като изпитвам някакви си, като имам симпатия към... Щом имаш симпатия и чувства, като имаш симпатия и чувства, нямаш работа с мен. Няма проблем, бе! Русе, да знаете и аз вече знам истината, нали? Мама да ми се смеете зад гърба. Въшлъвци! Голям праз. Благодаря съм на Биг Брадър. Благодаря ти, Биг Брадър. Благодаря на Биг Брадър, защото един път се опитах да направя, да започвам от начало през 35 месеца. Какво направя през 35 месеца? Трябваше да направя, за стана член стройка. Мария, аз съм започнал да ти изверявам на петата година. Ти е разбрал ли ма какво ти казвам? Ако не искаш промяна в мен, не трябва и ти да направиш. Ти през 35 години, какво направя, бе? Какво направя през 35 години? Не спря да ме ревнуваш. Е, който сме нормално, ти че знаеш 5 години без... от ревностите и за простоти, бе. А, болният ти мозък. Който са нормални, посочите ми едината с България, бе. Да, ама ще изневери, не аз намери любовница, която да обича и да... И това да и се получава. Та ли? Но аз не съм... Но кой търсиш мен тогава с тука? Кой ти обяснява? А? Защото обичам. Добре, обичаш ма. Ами аз ще една като обичам. Искаш и мене и нея, те ли? Айде, де, кажи. Не искам само ти, мила, че искам да се промениш. Кът искаш само мене, защо не ми позволяваш да я обиждам? Какво като ни ти направя? Защото ми е неприятно, ето пак говориш за нея! Ама ето защо да ти е неприятно, бе? Ни дай! Няма! Нали така ще си? Ама няма да ми говориш за нея, бе, човек! Еми няма да бъда с тебе, бъди с нея! Аз няма да позволя с човека, който съм, да ви защитава някакъв буклук! Ма няма да я обиждаш! Няма да става, разбрали? Сам си виновен, сам си го искаш той нещо. Като си го искаш, си го имаш. Ай, ще му унижава още повече той. Прави кефа на то супол. Грозния! Грозна си, много си грозна! Що ли се показа като стоп створена? Майка ти мършо! Умри! Буклук, умир съм. С мене не мога да се мериш никога. Смешнице. Не само външно и вътрешно, на типика аз на книтрините не правиш. Мършо, умир съм. Е, вземай си господин. Ай, че за... Истината е онова нещо, което търсим цял живот. Когато я научим, обаче понякога ни е трудно да продължим напред. Има ли истини, с които не можем да живеем? Хората са различни, но доверието е богатство, без което двама души не могат да бъдат щастливи заедно. Веднъж спечелено, то дава пълна свобода, но загубим ли го, не можем да си го върнем никога. Какви признания направи Стоян пред детектора на лъжата? Какво доведе Мария до ръба на отчаянието? Очаквайте най-драматичния епизод на Big Brother Истината в неделя от 20 часа. За нея секс е унижение. Това да прави секс с мъж, даже и да го обича, пак е унижение. Така че не я питайте от тази тема.
Добре, ти не знаеш. Така? Искаш да едва ли да изкараш, че е някаква фригидна така, която... Не е фригидна, но не си признава. Има нещо вътре, което тя си мисли, че... Защо да не си признавам, ако обичам един мъж и искам да правя секс, тук на масата ще го направя.